Добро утро, Мария. Ще ти направя закуска. Йоси, изтекоха ми водите. Дано да запали. Тръгваме, Мари. Тръгваме. Моля те по-бързо. Бързам, бързам. Дръж се, Мария. Боли? Шей! Ох, моля те по-бързо! Шей! Ох, боли! О, не! О, иска да из... О, не! Спокойно! Спокойно! О, не! Не! Не прави този номер точно сега! Мамка ти, браква! Не ти, брав, майка. Какво прави ти тук, е? Тя ражда! Помагай! Помагай, ражда! Какво става, моме? Ражда! Сега ще донеса вода! Какво? Израждал ли си друг път? Бе, израждал съм кози, овце, ама и нея ще оправим. Хайде, полей ми. Ах,
спокойно, спокойно. Дръж. Още малко. Исус да бъде. Така да бъде. Боре, Боре, виж, виж, нова звезда открих. Стига яди, бе, момче. Виж, звезда. Абе, занимава с твоите глупости. Абе, глупости. Звезда, бе, ела да видиш. Не там, бе, на телескопа. Абе да видим какво толкова си открил. Ето, гледай. Внимаваш му да хапеш тази краставица. Е, нова е. А как бе, аз се открим тук що бе? Даже една са ние знаят сигурно. От ракийката. А как от ракийката? Как да я кръстим? А? Чакай, как да я кръстим? Е, как ще я кръстим? Ще я кръстим на нашото село. Витлеем. Ай, ай, за нашото село, за новата звезда. Да, Витлеемската звезда.